Денис ще Аз умре. давам помпа, как се уби. Денис се стреля с някои хора. Аз никой не съм се стрелял още. Аз го убих. Още един. Аз убих един. Убих го. Аз убих двама. Аз убих двама. Кой идва? Фуркито ли? Не, той не е фурки. Как ще ги кой е той? Твой приятел ли? Не знам кой. Някакъв непознат твой приятел, нали? Да. Приятели? Ръдванчо малко ме е страден. Абе, Ръдванчо, Да. то да не те търсят хора, бе. Нали вчера им казах, който иска нов скин да му напише името на моя братче. Да, ама той никой не ми прати да сме приятели. Само Борко единствения може да ти прати. Защото той не следваше канала. Но и други приятели ще ти пращат. Непознати. О, хора при мен, хора. Убих един. Мен ланшотнаха. Не, Ръдванчо, съкън ми не дей да умираш. Ти си на много малко живот, Ръдванчо. Да, зато и бягам. На колко живот си съм? Не. Моля, спасете ми. Имам помпа. Ай, Ръдванчо, ти си на 13 живот. Ръдванчо, дойдох. Да спасе малко. Ти как си спасиш, аз ти нямаш бандачки. Ръдванчо, Да. яла да видиш какво ще правя. Да. Виж сега. Не исках ти. Майка мила да се набия демечка. Има хора. Убих един. Като строят е още по-зле, понеже, нали? Какви са те с оръжия сега? Може да ми обясниш? Слайка на 15 живот, за да направите точка. И ланшотът. Ланшотът има да знаете. Ръдванчо, не дей да ме спасяваш, убей ги просто. Убих. Не, шотна са, защото той свърши много добра оръжие. Ти първо избягваш от нас, след това и не обвиняваш. Не сте прави. Не, обвиняват ме и този, който ме уби. Кой ще... Мъртвец, кое има? Някой ден ще ма... Не! Приятели, умряхте. Бях на много малък живот. Какво да правя? Да, приятели, искате ли да отключим нещо, например? От той момиче имам ли нещо да отключим? Скейтбора ще се го взема. Той не е яко, между другото. От този тапак имам ли нещо? О, аз имам нов скин. И аз, искате ли да излезем да си ги сложим? Да. Чакайте, Аз само го да видя. сложих мой. Чакайте, получавам и V-Bucks. Получавам много неща. Получавам и почти получих V-Bucks. Взех и V-Bucks. Толкова много неща взех, че направо... Хайде да ги видим. Вижте, мама. Айде, бялото, приятели, ще натиснем бялото, понеже имам нов скин и искам да си го сложа. И аз, виж мой нов скин. Подаряват ми неща вече. Гледайте мой нов скин. Имам 500 V-Bucks. Колко? 500 V-Bucks. Аз имам 1007.
Вижте аз... Аз имам 700 хиляди. 700 Гибокс. хиляди. Вижте, аз съм ето... Виж кой ми подариха най-тъпия скин в тази игра. Да, той е много грозно. Виж на мене какво ми подариха. Имаш ли на някои приятели вече да подаряваш? Я вижте, някой написал ли ти е името? Я да видя. 64 хора. Какво са ти писали името? Не знам ако са те. Малко ли са? Приемай ни, те са ни абонатите, приеми. Чакай, трябва едно нещо да излезна, защото PlayStation е малко трябва да се почини. Трябва да го оставяш ли? За една минута. Добре. Приятели, една минута няма да можем да влезнем. Редванчо, защо ще го оставя да се почива? Приятели, сега чакаме само Редванчо да му почини малко в PlayStation и пак ще играем. Понеже няма много яки места. Единственото яко място е туй. Само, че мисля, че той е по-яко. Или искате да играем това място? Но не знам аз, приятели, понеже много голям страх да не умрем, тъй че чакаме него. Аз съм на 61 левел. Скоро ще си купя камера, която да ме снима. Още не сте ми видяли лицето, но нищо. След малко порасна ще купим една камера. Тема като играя да се виждам и аз. Поне. Тъй, искам да видите сега. Имам едни обувки. Ако сега ги махна, например. Аз сега ги махам. И ето те ще ми седят в краката. Те са обувки. Моя брат сложи същия скин като моя. Почти. Да, точно като моя. Я видя, имам ли някой домашно любимче? Тъй, за този час беше много добро видео. Мисля да приключва. И аз не знам. И тъй. Мисля да направя още едно. Добре. Що? Кой няма да може да качи? Добре. Чао! Клипчето свърши. Чао, клипчето не свърши. Ако искате, може да направим още едно на Roblox. Да, сега ако искате, ще ви пусна още едно видео на Roblox. Да. След малко я да видим. Да? 11 часа в един час или нещо, или 20 минути ще направим видео за Roblox. Да не викам. Мам да се абонират. Абонирайте се за каналът ми. И оставете лайк. Чао! Да.